Айде да снимай малко по море. То голяма красота, бе. Ето ги фонтаните там. После студено ли ти сега не взех гората? Много глупи си. Къде сте, бе? На Дубай. Как е на Песеко? На Дубай. На Песеко добре ли е? За кое е? И виж фонтаните колко хубаво светят. Къде са, бе? Къде? Освен да се качим малко на кораба. Коце, кой имаш, бе? Къде го взема, бе? Кой ти го купи, бе? Той е много силен този Халк, бе. Чакайте да снимаме малко луната. Тя тази лодка тама колкото за нас. Колко? Скус. Виж, екскурзия до остров Анастасия. Коста, доко-доко, как си, бе? Къде водиш, бе? Доко-доко. Тук сме. Какво стреляш, бе, Митко? Остара, ма. Ти си голям патрон, ма. Айде.